екран. Предполагам, виждате всички, нали така? Добре. Сега. Кой празник наближава в България? Великден. Великден. Добре. Вече знаете, че освен в България и в други държави по света... Тук в Испания празнува ли се? Да. Великден. То вече е минало. Чудесно, да. Добре. А знаеш защо е минал всъщност? Каква е причината? Не. Да е по-рано и това се основава на разликите в нашата религия. Тук в Испания са католици, а в България сме православни християни. Не сме различни хора, не изповядваме нещо различно, но просто има някакви малки разлики, като например точно този празник, че е на различни дати. Тоест тук празнуват малко по-раничко. Так му ще ядеш 2 пъти козунаки и яйца. Така. И както Стефи спомена, В други държави също празнуват Великден, не само в България, в Испания, а в много голяма част от държавите по света. И с Даяна сме ви подготвили няколко държави, които сме сметнали за най-интересни с техните специфични традиции. С вас си говорихме предния път за традициите и обичаите. Тези държави имат техни специфични традиции, които според нас са най-интересни и на вас също ще са ви интересни да ги чуете. И сега ще ги видите в играта също. Да. Сега е ваш ред вие да си изберете с коя да започнем. Така, добре. Сега. Добре. Обръщаме картата да видим какво ни е приготвила. Обливане с вода. За Полша е характерно точно това, по този начин да считат празника на Великден. В Полша Великден го празнуват в неделя и в понеделник. И всъщност какво се получава? Вместо да си казват Христос възкресе, както ние в България, ще разберем малко по-късно за това, те просто се поливат с вода, така да го кажем. И най-интересното е, че абсолютно никой не е сърдит и всеки всъщност го очаква. И когато хората си вървят по улицата и просто ги поливат с вода. Това е за здраве. Да, и да пречистят духа му. Точно така. Коя е следващата държава? Коя си избирате? Може да си изберете и друга. Италия. Италия. Франция. Италия. Италия ли избираме? Да, Италия. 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 Добре. В Италия пък е характерно техните сладкиши да ги правят, т.е. техният козунак, техният обреден хляб да го правят под формата на гълъб и всъщност пълнежът му е с бадеми, защото те смятат, че бадемите са символ на мъдрост и затова пълнят техните козунаци, така наречените коломба се наричат в Италия. Козунакът, който е с формата на гълъб. Той така символизира Божия син. Това е по-интересно. И най-интересното всъщност, че те празнуват в петък, на разпети петък, празнуват Великден и го празнуват с събиране около трапезата и ядат морски дарове, което е много различно от нас. Ние не празнуваме така. Освен това, във всеки град празнуват по различен начин. Те си преценят какви сладкиши и какви неща да си правят. Добре. Франция. Така. Във Франция пък е характерно да правят традиционен гигантски омлет. Може да си от 1000 яйца. Горе-долу, да. Който съдържа подправки, някои му слагат и салам. Но това е традиционното. Там не варят яйца и козунаци не месят, ами си правят се на площада и правят такъв голям омлет. Също така правят и шоколадови камбанки и ягънца, като такива заместители на сладичкото, защото все пак омлетен всички знаем, че е солен. Във Франция по този начин празнуват. И ни остана последно любимото ми в Гърция. В Гърция хвърлят глинени съдове през терасите. Това са такива съдове старини. Виждал ли си? От глинен материал, Де церамика.
Не се казва церамика, мисля, че се казва по друг начин. Церамика. Точно на церамика. Церамика. Архидиан. Това са големи керамични съдове. Церамика. Ще ти покажа после как изглеждат керамичните съдове. Хвърлят ти през терасата. Ако го виждаш, той е по-маничко. Видя ли го? Голяма ваза, саксия или пък по-малки има. После ще ти покажем точно какво представляват. Пускат ги през терасата и пускат също Дебарро. други видове съдове, като глинените съдове, които хвърлят, са за да приветстват пролетта. Те трябва да се щупят задължително на земята. Да, а другите са за здраве и за късмет през цялата година. И освен това си правят сладки, също като нашите, които пазят цяла година, чак до другия Великден, за да може винаги да е пълно здраво семейството и всичко да е наред с него. Така. Стига толкова вече за чуждестранните обичаи и традиции. Нека да си кажем малко и за нашия Великден, за българския Великден, който всъщност предстои в България, все още той не е настъпил. Мисля, че е на 6 май. Да. Така, браво, много сте запознати. Така, Великден всъщност е най-големият християнски подвижен празник. Всъщност, защо е подвижен? Защото той се определя от фазите на луната, от пролетното равноденствие. Равноденствие знаем ли какво е? Равноденствие. Когато деня и вечерта са равни. Точно така. И за това е подвижен. Ние, да кажем, за тази година не знае кога ще, зависи какво ще ни кажат метеоролозите, как ще изчислят фазата на луната и така нататък. Яйцето ни ще замине, госпожите ще го намачкаме, не може да стане красиво. Тук да не е спално, бе. Да, може да продължим с Великден се пада също. винаги в неделя, обаче. Колкото и да се променя датата на самия празник, той винаги се пада в неделя. То не може да се случи. Така. Що да не може? Не знам. Може ли да тръгва да случи? Там трябва да има. Къде? Да, там някъде. Да. Само може да помагаш да цъкаш. Да, там на едно място няма да е. Нищо. Така, да, имаме козунаци, имаме яйца. Имаме зайчета, които не са особено характерни за нашата християнска, за българския ни празник, но пък е характерно за останалите. Да, Испания. Така. Това е Божият син, Исус Христос. Срещали ли сте го някъде? Не. Да. Това е всъщност Великден. Защо е Какво Великден? празнуваме на Великден? Госпожа Ноева ни пита от тебе. Някой отговори ли ни? Отговорихме ли всъщност какво празнуваме на Великден? Кажа ли? Да чупам яйцата. Да чупим яйцата. Да. И това, обаче, какво всъщност празнуваме? Защо наричаме денят Велик? Велик, тържествен. Защо? Кажи сега. Защото Великден е един ден, където всички са щастливи. Един ден... Всички са щастливи, да, но каква е причината? На Коледа, например, защо празнуваме Коледа? Не е това Великден причината. се празнува в този ден, защото в този ден Исус Христос възкръсява. Точно така, Исус Христос И възкръсва. това е всъщност така го познаваме и ние. Така го С изобразяват дълга в коса, църквите и на всички други места, където може да срещнете неговия образ. В интернет също може да го срещнете. Той винаги е по този начин изобразен. С дълга коса и с такъв благ поглед. Добър означава благ. Спокоен. Ето той е прегърнал децата. Един от тях. Тук си е служен. Така. И празникът Великден, всъщност, обяснихме за него.
И трябва Сега да... ще си поговорим за... Мога се. Николчето заспа вече. Ще си поговорим изцяло за нашите български традиции, които са предавани от поколение на поколение и от много дълги години. Те съществуват и всеки от нас ги изпълнява и занапред, за да можем да предадем това и на останалите хора. Да се съхраним корените. Празникът. Николче, кога се празнуваше Великден? На кой специален ден? На 6. Тази година е на 6. Добре, но по принцип в кой ден се В пада? кой ден от седмицата беше? Аз. Стъпни кол. Чакай. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък. Петък, събота, Да. неделя. Неделя. В неделя. Празнуваме Великден. Така. Няма анимация. Има. Трябва да има навсякъде. Не, Как не, ще? честно. Добре. А, тия няма. Грей. Знаете ли как се нарича седмицата, която е преди Великден? Имахме просто. Да. Как? Велики понеделник, велики вторник. Седмицата, Цялата самата седмица как се седмица как се Вели- нарича? Не е велики. Страстна седмица се нарича. Знаете ли защо се нарича така? Защото думата страст идва от, има славянски корен и означава страдание. И по този начин не честват, отбелязваме страданието, изкуплението, т.е. това, че Исус Христос, както го видяхте, е дошъл на земята и е изкупил греховете на хората. Това, ако те са били лоши или са лъгали, както знаем, не трябва да се лъже, не трябва да се наранява, не трябва да се прави лошо на другите хора, не трябва и да се мисли лошо. Исус Христос идва на земята, за да може да го вземе това, да дойде да донесе доброто на хората. Всеки ден от седмицата се нарича Велик, защото е специален. И сега ще разгледаме защо всички дни се наричат по този начин и какво всъщност се прави в тях. В понеделник се прави основно почистване на цялата къща. Чистим цялата къща и я подготвяме за празника. Тогава се събират дърва и храна за всички животни в къщата, които да стигнат за цялата седмица, чак до следващия понеделник, защото тази седмица е празнична и няма през останалите дни, сега ще видите, че не се извършва такава тежка селско-стопанска работа, да се правят различни неща и за това се подготвяме за следващите дни, за цялата седмица, да има храна и дърва. Велики вторник е следващия ден, който пак продължаваме да позачистваме къща, нещо ни е останало от понеделник. Изнася се боклукът задължително, за да не остава в къщата. И неомъжените моми отиват до кладенци и вървейки до кладенеца, те запазват пълно мълчание и събират в тези мейнци. Това са мейнци, които носят тук на рамената си, както виждате тази мома, тази дама. Мома е старяла дума българска. Значи неомъжена. Това значи мома. Да. Няма съпруг още. Да. Търси си. Налива тази водичка в пълно мълчание и я носи в къщи и я слага на тайно място, на скрито място, което никой не знае къде е тази вода, никой не се докосва до нея. И затова всъщност водата се нарича мълчана вода. Така? Продължаваме с сряда. Сряда Това знаете ли какво е? Шоколад. Турон. Не знам как се казва. Сапун. Карамел. Сапун. Виждали ли сте някога такъв сапун Хавон. някъде? Касеро. Еспресо хавон касеро. Това е стар сапун. Преди хората са си правили сами сапуни и са си ги слагали в едни такива формички, за да станат такива правоъгълни, каквито ги виждаме сега днес. Сега Режи са.
под тая форма, аз съм прав. Такъв. Виждате ли колко велик народ сме българите? Всичко сами сме си правили. Та в сряда се купуват яйца, Ето тук За виждаме да- други моми. за да се подготвим за следващия ден, в четвъртък, и се прави този сапун. Стопанката на къщата, жената, подготвя такъв чист сапун, който изнася на прага. Алек, запомни ли какво е праг? Да. Да, на вратата, нали? Дето го нямаме. Точно така, дето го нямаме тук. Слага го от външната страна на прага, за да може на следващата сутрин цялото семейство да измие ръцете и лицето си с този сапун, за да бъдат чисти, да се пременят, както говорихме вече, за следващите празнични дни. И продължаваме с четвъртък. Велики четвъртък всъщност е най-важният ден на тази страстна седмица. И защо е най-важният? Защото точно тогава домакините, т.е. възрастните жени, стопанките на къщата, започват да месят козунаци. Това е козунак. Козунак всъщност е сладък обреден хляб, който се яде само по Великден. Може да се хапва и през другото останалото време на годината, но не е обичайно. Не предполагам. Да, не е обичайно. Но на Великден се месят козунаците и най-традиционно, т.е. традиционният български козунак е под формата на кръг и вътре има едно червено яйце. Козунакът всъщност символизира тялото на Исус Христос, а червеното яйце е неговата кръв, което означава, че символизира живот и здраве. Останалите, ама първото яйце, когато го рисуваме, трябва да е червено. Да, винаги поядисваме първото яйце в червено. И всяка домакиня има много приготовления да направи тези козунаци. Освен това правят по-малки такива хлебчета, които дават на роднините, на кумовете и на първия човек, който е влязъл в къщата на този ден. Или на празника също може. Просто така си ги разменят, както и яйчицата и козунаците разменят по този начин. Продължаваме с Яйце, да, винаги се боядисва в червено, задължително. На Разпети петък, тогава този ден е посветен на размисъл, така да кажем. Хората не извършват никаква физическа работа. Както виждате, баба и дядо си стоят, почиват си, не са по двора, нещо се вършат. Да, почиват си и, да кажем, си мислят или... Да, всички си мислят и осмислят грешките, които са направили, как биха могли да станат те по-добри като хора. И не извършваме толкова голяма физическа работа. Да. Ограничаваме също така и забавленията, което е пак част от нашата почивка. И стигаме до Велика събота. Велика събота е денят, в който всъщност вече се подготвяме изцяло за празникът. Един ден преди самият празник приготвяме кошница, пълна с храна, с козунаци, с яйца и вода също. И ги носим, слагаме новите дрехи, пременяме се, както вече разбрахме. Да, и се отправяме към църквата, за да отидем на молитва и всъщност тази храна да бъде осветена по този начин с свещичките. Така става. Да. Забелязахте ли всъщност, че всички дни от седмицата са велики, само че петък е Разпети петък? Да. Знаете ли защо е Разпети петък? Защото е единствения ден, когато нищо не правиш и мислиш грешките си. Ами не, защото точно тогава Исус Христос е бил разпънат на кръста. Тогава той е било неговото време, в което той да вземе нашите грехове. Предполагам, те виждали някъде икони, дори... Да, Исус Христос е разпънат на кръста, тогава, т.е. в петък вече е разпънат, за това се нарича Разпети петък. И във Велика събота... Хората също е много интересно. Вечер хората могат да отидат на църква.
тогава носят свещен пламък от Йерусалим и ни го дават да си запалим свещичките от него. И вече пременени с новите си дрехи, чисти, взимаме пламъка с свещичката и обикаляме църквата 3 пъти. Когато празничните камбани забият, вече знаем, че е настъпил часът на празника и тогава се поздравяваме с думите Христос Воскресе и се отговаря с думите Воистина Воскресе. Казва се за пламъкът, че ако занесеш пламъчето в къщата си, в дома си, без да угасне, то тогава семейството ще бъде много здраво, къщата ще се радва на берекет. Берекет е пари и храна, да се чувства богато, да е всичко наред с семейството. Така, и вече идваме на нашия празник на Велик ден, т.е. в неделя или Великата неделя, но никой не казва Велика неделя, всъщност казваме Велик ден. Тогава вече са ни боядисани яйчицата, готови са ни козунаците, поздравили сме се в църквата, евентуално в събота, ако сме посетили, с думите Христос Воскресе, но ако вече не сме се поздравили тогава, в неделя задължително си казваме Христос Воскресе и очакваме да ни отвърнат с Воистина Воскресе. И най-интересното вече за дечицата е, че в неделя почваме да се борим с яйцата. Точно така. Както Сашко каза, да. Който спечели, чието яйчице спечели, той се прибира до другата година. То не се прибира, защото е пукнато. Да. Това яйчице, което ти си мислиш, то е първото боядисано яйце, първото червено боядисано яйце и той се оставя пред иконата и така стои до другата година. И благодарение на това яйце, всъщност хората преди време, преди много години, хората са гадали каква ще излезе следващата година, дали тя ще е добра, ако яйцето. Казва се, че ако жълтъка на яйчицето вътре се е запазила, не е станал черен и сух, значи годината ще бъде много плодородна, ще има много жито по нивите, плодове по дърветата, това е плодородна година. Така са си правили свои предположения. Така, традиции и обичаи. Тук виждаме един от нашите обичаи. Именно, стопанката, най-възрастната жена, която всъщност е боядисала яйцето, боядисала яйцата, тук в ръката си държи червено яйце. Може да не успеете да видите. Да, червено яйче. И ако забелязвате, виждате тук по бузките и по челцето, че има червено. На вас правен кръст. Точно така, да. Или в главата, или върху челото, или върху страничките на бузките, не в главата. Върху челото. Така. Така, нека да ги разгледаме някои от тях. Казахме за яйцето. Първото е задължително червено. Прави се кръстче върху челцето, намазват се бузките. Първо се почва от най-малкото детенце, така поред за всички млади. Да са много здрави през цялата година и много щастливи и толкова румени и засмени, както... Правим яйцето червено, защото то е символ на енергия, на живот. И на кръвта. И на кръвта също, но освен това е символ на живот и на енергия и на такава сила голяма. Заради това е червено. И съответно с него се мажат бузките и челцата на децата и младите хора от семейството. Ще го видим. Как украсяваме яйцата всъщност? Предполагам, че на повечето от вас им е по-интересно, като украсяват, да са им по-красиви яйчицата, да не са просто цветни, нали така? Правим си ги шарени, сега вече има толкова много различни начини да боядисваме яйцата и толкова много различни бои, с които да ги боядисваме, но преди всъщност, за да станат такива изписани яйчицата и точно толкова красиви,
са ги рисували са ги с восък, с разтопен истински восък. черен восък. И с една писалка, с която да рисуват по тях, за да стават такива. И след като вече са нарисувани, рисуват се преди да бъдат боядисани. Рисуват се и след като се потопят в боята, там където има восък, боята не хваща и остава така бяло яйчицето. И затова става такова изписано, красиво яйчице. Това е най-разпространение. Да. Любимото и на вас. Борим се с яйчицата по Великден. Не ги правим нещо друго. Борим се с тях, след това си ги хапваме. И този, чието яйчице победи, се нарича борък. Тоест яйчицето се нарича борък. А детето, което го притежава, за него се казва, че ще бъде много здраво през цялата година. Но не трябва да има нито едно счупено ъгълче, нищо пукнато по яйчицето. И се украса на кошницата с яйцата, както и на великденската трапеза. Великденската трапеза всъщност е много богата с различните козунаци, яйца, които е приготвила домакинята и са помагали всички в къщата, за да я направят заедно. Всъщност тя се украсява с здравец. Това е здравецът, ако сте виждали. Ако не сте виждали по-скоро. Неговите листенца са винаги зелени, дори през зимата, а през пролетта цъфти. И уха е много приятно. И то е символ на Великден, тъй като е символ на здраве, на хармония, на спокойствие. На нещо ново, на ново начало. Зеленото всъщност това ни дава цъфтеж, че идва пролета, че е нещо ново, както и Великден. Всъщност посланието на Великден е точно това, да възроди добротата и да я съхрани. Както и здравеца си остава такъв вечно зелен. Затова използваме здравецът като символ на Великден. Това е цветенцето, което символизира Великден. Бяхте много внимателни. Надяваме се да сте си запомнили по нещичко. Дори не цялата информация, защото тя е много малко. Защото сега трябва да си направим яйцето. А без вашите знания не можем да го направим. Ето вече за най-любопитните идва рети на нашето яйце. И аз мога ли да се Да. Можеш да дам на един карти. Хайде, нека да си ги вземем, докато Ванинка отиде. Това яйчице всъщност е написано. И то и за вас ще си остане за вас. Да, остава нека за да вас. дойде. Да. И Ванинка. Така. Имаме си цветни карти. Сега ще видим кой какво е разбрал. Имате ли някакви въпроси? Искате ли нещо да питате? Нещо, което да не ви е станало ясно за празника, нещо, което ви е по-интересно или пък нещо друго? Да не споделите вие. Си разбрали нещо? В България беше украсено с великденски яйца или... Как ще не са били в България? Ага, ми казаха. Да, не са. Добре. А тук виждате ли някакви великденски украси? Покрай вас, покрай парковете? Или имаше ли всъщност? Гледахте ли шествието? Не. На Кукуско. Така. Сега. Виждате, че тук сме Сега написали. Ванинка ще ни разбере бързо. Да. Яйчицето е украсено с различни украси. С различни орнаменти, Да. формички, които ние всъщност трябва да отцветим, за да се получи красиво яйце. За да ги отсветим обаче имаме цветни карти с въпроси и отговаряйки на тези въпроси ще можем да видим тук се Как да крие отсветим? всъщност в тези орнаменти се крие отговора на въпроса. Като откриете отговора на въпроса, ще го осветите с цвета на картата. И после заедно ще осветим цялото яйце. За да си помогнете, когато отговорим на въпроса, трябва първо да видите картата
със зададения въпрос какъв цвят има. После търсите отговора на вашия въпрос, който търсите някъде на яйцето. Взимате цвета на моливчето, който е същия цвят като вашата карта. Например, моят отговор е черно. Виждам, че моята карта, чийто отговор съм дала е с кафяво. Взимам кафявото моливче, например, и си го заштриховам съвсем леко. Например, само ви показвам. И си го отбелязваме, за да може да знаем в какъв цвят да го отсветим. Трябва да го запълним, за да си помогнем. Добре, така, имате право, вие все още не виждате въпросите, да си теглите една карта. Аз ще вземам една. Ще вземат, всички ще вземат, спокойно. Няма да се притесняваш. Сега започваме, аз първо се спирам. Хайде. Изтегли си едничка. Добре. Ти ли ще четеш? Какво се прави първото боядисано яйце? Така. Намазват се бузките на децата. Б. Пуска се през прозореца. И В. Слага се под възглавница. Тоест? И какъв е отговорът А? Какво пише? Намазват се бузките на децата. Ето, тя вече го откри. Какъв цвят е картата? Оранжев. Чудесно. Вземи оранжевото моливче сега. Може да работите в всички. Да, заштриховай по-малко. Само си отбележи. Да. Така вече. Може да е по-голямо, няма значение. Да знаете, че това ще се отсвети в оранжево. Добре. Продължаваме. Заповядай. Така, кафяво. Как се нарича обредният хляб, който се яде на Великден? Чавата, великденски кознак, Круасан. Великденски Козунак. Добре, великденски кознак е правилният отговор. Хайде осветяваме с кафяво, отбелязваме. Добре. Оближи го тук. Айде, Рай. Оближи го. Никол. 12:33. Половин час. Как се поздравяваме за празника? Честито Рождество Христово. Христос възкресе. Изтегли се една карта и сега ще има после. Ще сега. Кое? Христос възкресе. Тук е. Христос възкресе е правилно. Да отбелязваме. Добре. Ближи. Тук. Повече. Сега. Вижда се. Айде, Алекс. Моите. Сега той изтегли ще прочети въпроса. Кой символ се свързва с Великден? Боядисано яйце. Б. Образът на дядо Коледа. В. Шартеници. Мартеници. Кой е цвят? Този. Айде, отбелязваме. Да натискай много, ще се счупи. Добре. Ваня на си. Добре. Кое цвете е символ на Великден? Роза. Б. Водна лилия. И В. Здравец. И там. Кой цвят е лилава? Айде да И дадем. продължаваме ние да четем. Не искате вие да четем. Не, ние ще четем. Хайде тегли. Да. Госпожо, може да взема на стаята за много неща. Дайте да вземеш. Така, слушайте въпроса да ми помагате. Кой ден от седмицата се празнува Великден? Понеделник, сряда или в неделя?
Неделя. Тук. Оранжево отбелязваме. Аз ли? Да, тук. Супер. Ами всички сме едно цяло да работим. Айде, чети. Чети. Добре. Какво отбелязваме на Разпети петък? Раждането на Исус, разпятието на Исус или възкресението на Исус? Възкресението на Исус. Чудесно. Не е чудесно. На Разпети петък отбелязваме това. На Разпети петък. На Разпети петък отбелязваме разпятието на Исус, което всъщност е разпъването му на кръста. И ето тук горе. Разпъването на Исус. Жълто. Жълто, да. Заповядай. Благодаря. Е готово. Трябва да се тегля една карта. Синичка ми е любима. Как се нарича седмицата преди Велик ден? Страстна седмица, радостна седмица или тъжна седмица? Страстна седмица. Добре, аз Тук. Да. Добре, отбелязвам синичко. Нека те да отбелязват. Айде отбелязвам. Вие четете, те да отбелязват. Така, готови ли сте себе си? Това е Синьо. синьо. Продължаваме с Кой следващия. цвят не се боядисват великденските яйца? А. Жълто. Б. Черно. В. Зелено. Червено. Браво. Тук. Търсим черно. От лилаво. Лилаво. Тук. Ето, видяли как ми е лилаво. В какъв цвят се боядисва първото яйце? Червено, лилаво или синьо? Какъв цвят? Червено. Ето цялото е това. Не, само ето това до тук. Червено. Тук няма червено. Ето го в Никола. Ами това не е червено. Това е розово. Чиле. Не. Тук в цвят. Това е този. Добре. Какво се прави с първо с боядисването? Червеното отцветявахме в жълто, а не в червено. Картата ми е жълта. Слагаме жълтичко. Вие се объркахте от цвета. Няма нищо, там ще има друга шарка. Добре. Добре. Какво се прави с боядисаните яйца? Пускаме ги в реката, продаваме ги или се борим с тях? Се борим с тях. Добре. Борим се с тях. Добре. Отцветяваме в какъв цвят? Кой цвят е? Ами в синьо. Синичко. Заповядай, Сашко. Ето тук. Добре. Какво се яде на Велик ден? Козунаци и яйца, пълнен шаран или халва? Козунаци. Козунаци и яйца. Е там. Козунаци и яйца. В розово Чудесно, и отбелязваме. Розово. И двете. Розово. А да му ти го села. Добре. Готови ли сте? Николче, какво са използвали хората в миналото, за да се украсяват яйцата? Пластелин, моливи или восък? Преди как се го украсят? С восък? Добре, отцветяваме в розово. Лезевичко, заповядай. Така. Остава още един. Алекс, Аз искам да уча. Това е. слушаш ли ме? Кои дни от седмицата се боядисват яйцата? Четвъртък и събота, събота и неделя или понеделник и петък? Четвъртък и... Алекс питам. Да, събота също може. Четвъртък и събота. Лол. Ето сега Сашко чете въпроса и ти ще отговориш. Отцветяваме първо. Какво се празнува на Велик ден? Раждането на Исус, възкресението на Исус и тайната вечеря. Раждането на Исус, Слушай въпроса, Алекс. възкресението на Исус и тайната вечеря. Възкресението на Исус. Възкресението на Исус. Така, вярно ли е? Възкресението. Възкресението на Исус. На Исус. Вече може да отцветяваме заедно. Искате ли да го отцветим заедно? Да стане готово Това и това. и да остане за вас. Това е зълото там. Това е сърце, това е сърце. Браво, Никол. Хайде.
Аз не мога, много ми е студено. Много студено. Аз ще се отсветявам.